Здравейте, приятели от 0 до безкрай години! Вие гледате четвъртия брой на Изворче за месец август. Радостта ни е голяма, щом сме на екрана. Това означава, че ще бъдем с вас Най-малко в следващия половин час. Това е повод да се усмихнем широко И на света да обявим високо, че е време за Изворче точно сега. и в това не влагаме грам шега. Изворче започва сериозно, Амбициозно и грандиозно. Добра среща в дните на Старопланински събор Балкан Фолк. Как се чувствате? Страхотно. Станахте медалисти. Така и се радваме много. Какво означават тези награди за децата? Как действа на състава? Да ги питам и тях как им действа. Адреналин много, предполагам. Голям е.
Наистина, адреналина е голям. Колко време се занимават тези деца с танци? Тези са едни от основателите на танцова формация Боженци, които са от 11 години при мен. Това са едни от най-големите танцори. Иначе имаме малки деца от първи клас, различни възрастови групи, а тези са най-големичките. С какво се представихте? Днес се представихме с един шопски танц и че е Оропо Юбаво, като смесихме малко тракийско с шопско и да се надиграем за финал. Какъв репертуар имат тези деца? Колко голям? Достатъчно голям. Имат от всички етнографски области танци, и то поне по 2, по 3, да ни казвам и по 4. Помага ли ви някой? Облечени са добре. Помага ни Народно читалище Габрово 2002, които сме под тяхното крило. Костюмите са на 8 основно училище Свети Кирил и Методий, което е в Габрово, за по-малките, а по-големите си ги наемаме или читалището ни помага в гардероба. Работите с много деца. Как фолклора се отразява на тяхното израстване, формиране като личности, възпитание дори? Мисля, че фолклора ги учи на много дисциплина. Мисля, че ги учи много да запазват традицията. И като гледам така, като един колектив, както пораства, взаимоотношенията са им други между тях, даже и с връстниците си. Учи ги на добро и на българщина, което ме радва много. За първи път организаторите на събора и шампионата посрещат своите участници тук в обновения летен театър. Как ви се стори? Прекрасно е. Прекрасно е, че се дават пари за култура, прекрасно е, че се дават пари за такава зеленина, за такава красота, за да можем и ние да се чувстваме комфортно тук. Благодаря ви за това участие. Честитя ви успеха, който постигнахте, и ви пожелавам да продължавате така да работите и отново да се връщате при нас. Благодарим ви, пак ще дойдем. Благодарим.
Времената са тежки, оплакват се големите, започват да редят проблемите. Постъпвам мъдро и им казвам сега. Приемете всичко като детска игра. Бъдете свободни, щастливи и волни, бъдете като децата, чисти и спокойни. Краят на август е. Крайният срок за отговори наближава. Бъдете внимателни. Следва припомнянето на загадката от месец август. Разделете циферблата на часовника с права линия на две части, така че сборът на числата в едната половина да е равен на сбора на числата в другата половина. Шарена, на работата и на гайдата свиря. Шарена гайда изписана с маниста нанизана. Свирям, пея, моро, играм, думба, па. Шарена гайда изписана с маниста нанизана. Свирям, пея, моро, играм, думба,
малка моме, защо метеш и си плачеш, защо не метеш и да пееш, вивеле, момеле, малка моме. Да представим състава сега. Каква е неговата идея? Ами, идеята е основно събиране на автентични носии, тяхното представяне, а вече ролята на хореографа е да ги представи по подходящият начин. Всяка носия от нейната етнографска област със съответния танц. Тази година от кои области представихте носи? Носиите, които представихме с танци, са северняшки, тракийски и пирински. Най-общо казано, защото трудно се събират автентични носи, приблизително така някои сме ги добавили. Това щях да попитам какъв е процесът при събирането на носиите, как върви? Ами много трудно определено, защото бабите трудно ги изкарват от раклите. Но въпреки всичко, повечето от носиите са на техни баби, които, виждайки, че децата им участват в тази група, дават своите носи. Целта е не само да съберем носиите, но целта е да изучим тяхната история. От кое село е, на кого е, кога са шити, отделните елементи на всяка носия, а оттам нататък вече атрактивното им представяне. И така, те имат нов живот. Така мисля, че съживяваме наистина фолклора и се доближаваме още повече към корена си. Представяте ги чрез танци. Какъв е репертуара на състава? Като цяло, най-вече се водиме от това, което имаме възможност да представяме като костюми, като се старая да са максимално доближени до автентични, т.е. най-малка обработка да имат танците, да бъдат най-близки до автентичното хоро, от което произлизат.
Да, от първообраза и така стилово да отговарят на стила на изпълнение, който е за съответната етнографска област. Пребиваването във Велико Търново, каква оценка ще дадете обща? Тук фестивалът е много добре организиран. Ние посещаваме доста фестивали, в които имаме големи проблеми с организацията. Тук определено е приятно от тая гледна точка, че всичко е много точно, няма забавяне, влизаш по график, въобще много лесно се работи на този фестивал и за това идваме и за втори път. Прекрасно е да си син на велик народ, Да познаваш корена си и своя род, да си носител на силни гени, да знаеш песни от мъка родени, да свириш мелодии, дошли от предците. да тропаш хорото на прадедите. Нека с тези думи да завършим тази среща, Следващия път пак ще сме на среща. да гледаме песни и танци народни, Да слушаме ритми, мили и родни.